Здравейте с втори епизод на Стила Спонж Боб, аз съм Боби Дълночета Геймър. Днес може да направим нещо. Поиграх малко и взех 2,5 милиона. Така, Жанде. Какво да му открадна, хора? Буквално преди това играх и взях някаква дебела риба. И тази дебела риба ми даваше много, обаче откраднах. Здравейте, хора, видях нещо много яко. Хора! Така, взех някакъв як. Приятеля на Спонж Боб. Гушкин. Този има армия от Спонж Боб, господи. Защо има толкова ненужни работи? Толкова ненужни работи, хора. Това също е доста смисъл, не разбирам. Ексклюзив шоп. Бейби Пранс. Хидро. Буквално всички са pay to win тук в тази игра. Няма нищо друго, освен pay to win в тази игра. Така че, мисля да купа. Дали в следващия епизод да продам Мистер Гушкин, или да не го продавам, да остане ли в мен. Пишете в коментарите. Трябва да има мнение. Защото ако няма мнение, няма как да го продам. В смисъл, кажете ми. Има армия от патейци. Един след друг. What? Тези как си влизат? Хора, тези как си влизат? Дънч Спонж Боб. Хора, след малко идвам. Здравейте, хора, продължаваме. Викаха ме. Буквално няма нищо. Могат да ме откраднат мистер Гушкин. Така че аз няма да позволя това да се случи. Така, докато играх, преди да включа това видео, аз си взех някакви пантофи за няколко хиляди или 750 май беше и си ги купих. Сега мистер Дженкинс, стария Дженкинс е много ефтин за мен. Какво? От този епизод, когато Скуидвард беше... леле, той как си плаща. Човек много си слаб, той има скин на Патрик. Хора, всичките тук в тази игра са pay to win. Няма шанс да се получи. What? Има още един мистер Гушкин. И някаква хиперкатерица. Джилитрап. Не, хора, помощ. Хора, базата ми е отключена. Ще ме откраднат мистер Гушкин. Помощ. Крадат ми мистер Гушкин. Добре. Овладяхме ситуацията, хора. Не сме овладяли. Защо ме телепортира тук, хора? Защо се гличва така? Не, хора. Не. Имаш патлата. Едно. Бързо. Едно. Аре бе. Крадат ми Гушкин. Хора, крадат ми мистер Гушкин. Ох, спокойно. Хора, взех си го. Хора, ще се включа след малко и останете с мен. Здравейте, хора. Мисля, че сме готови за сега. Продадохме Спонж Боб, откраднаха ни Сепия. Не мисля, че има друг смисъл.
мисля тук да приключвам това видео. Ако искате третия епизод, пишете долу в коментарите. От мен, Боби Дълначета Геймър. Чао! И се абонирайте!